Здравейте хора, аз съм Darkmaster BG и днес продължаваме с нашата Outlast. Извинете хора, имаше клип, в който свършихме по-рано, в смисъл 10 минути не съм го качил и не смятам да го качам, затова ще смятам. Вие сигурно не сте гледали миналото, дето го сейвнах. Значи преди в обещано сета. Значи отворихме, трябваше да слезем додолу, да вземем ключа. Затова няма смисъл, вие сигурно знаете горе-долу от играта. За да не бавя много време, така че пропускам малко те частта, извинете. Но смятах така веднага да го минавам. Мисля, трябваше да мине през една дупка, после да следам до пощупените стълби, трябваше да следам още малко надолу, за да мога да взема едни документи, батерии и ключа. После качих нагоре, най-нагорето, отключих вратата, качих се, избягах от двамата хора с пишки. Ето тук стигнах, ето тук имаше хора с пишки. Е там хора с пишки имаше. Да. Сега тук е нашия приятел. Хилуи си, така. Да. Това е като за начало, смисъл. Сега ще видим докъде. Някои хора знаят играта горе-долу, така че аз нямаше какво толкова да направя. И сега гледайте. Уп! Фак! Не, брат, камерата ми! Не, брат, камерата, майка ми! Ще е лежа. Много беше камерата ми бъде. Камерата ми! Ой, брат. Нищо не виждам. О, бе, страшен бълг си. А, просто трябва да скачим там и да скочим пак, добре. Добре, тук като гледам няма какво да я вземем. Знам, че тук има батерия. Айде ги батериите. Вау, разкъркам с туалетни двете. Какво съм искам да разбера, да не мога после с къде. Ай, да, мога, значи, добър начин на тук. Да си знам. После като си намеря веднага камерата, значи на тук да тръгна. Дай! Тук ме гонят някакви чушки. Добре, добре. Някой ми праща хора! Не мога сега! Моля да ми извините. Не мога сега да гледам. Гледай, шалт! Ей, ужасно! Идваш ли бе? Ами хора, както виждате, вижте по къде съм стигнал. Чакаме, ние откъде дойдохме.
Чакай малко. Хайде, там да. Вот това камерата ми е щупена. Това разбрахме, къде трябва да ходим. Фак. Ара, бе. Мисля, че е спасен мозък. Как? Тук продължаваме великото качване. Така, хора. Не знам по-точно на карте сме. Ама... Тук ще може? О, да, мога! Хора. А, това е бъгнал ли? Вау, Father Marty, what the fuck, бъгване 2018-та, хора. Ето това беше направо. Only one way out. Only one way. Добре, брат. Кажи ме по-добре. How do you know you're not a patient? Patient, брат. Я си беше рад. Как ще кажа, си не patient. Patient ще ти дам друг път. Patient. Ходи съм аз тук, бе. Юля, майко. България. Исландия. О! Хора, това е седми епизод. Тук не стана вече. Оу, фак. Оу, фак. Как ще се простоя? О, брат. Отлед, как ще се прави тук? Майко! Аз знам на какво. Не знам. Брат! Това си ти, бе? Ай, дебили! Как се радвам на тази вида? Дай! Добре. Хора, както виждам тук, нищо не се променява. Бате, беше тук си, брат. Ой! А, ние къде сме? Ай.
Аз честно ви кажа, хора. Той ме на друга къде за хора. Добре, на смена тук. Къде сме ли хора? Това е тази музика. Абиен, ами ли сте? Хора, чукам. Не чукам, а чувам някакъв човек. Ма би да знам къв. Огледам, не знам, сега огледам. Хора, тук откачаме. О! Абе, ние хора на къде сме? Осигуряваме батерия. Вау! Тук от кога стана отворена?
Jor, ti se jako utvoreni. Ne znam što ja... Ne znam kad je to što. Ukura. Някой чупише врата, аз не знам откъде чупи та врата. Хора! Теперя! Дай от тук не ме закачате. Тук ще възнам. Кухнята ли е? Става, майк. Супер. Вентилационна шапка. Аре, бе. Аре, бе. Айде. Аре, хоп. Оу. Аз чуя защо съм се качил тук. Защо? Качваме тука. Е така. Тука батерия, нещо. Врата. Като разбира се, затворена. Друга врата. Като разбира се, отворена.
чакам му. What the fuck? Брат, ви с тия хора, коли са? Те се молят. Тая игра ми стресира доста време. We will join the Wall Rider in just a moment. My job. You alone shall escape the Talpa. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You watch. Fuck. My resurrection. And together we will be free. Пантовки. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Fuck. Сериозно? О, хора, тук малко изтръпна вече. А, точно не знам на къде. Това ще чупи всички върти, бе. Чакай, искам да видя какво ще направи. О, хуй, па! Къде трябва върви, бе, брат? О, тука! Хора, бе, аз на къде трябваше хода, бе? Нещо ми се мъти главата.
Хайде бе, чупиш всички глави, бе. Ела всички врати. Че се стресирам вече. Не пикам за мен. Шо? Ааа, то се пи всички врати, ма не бе. А, моите няма, бе. Не знам къде е точно. Защо хора не знам. Какво прави тоя? Направо ми струши ченето. Гледай, брат. Аз не съм тука. Намери го пътя. Това за левейтър ли? Сто про, брат. Ама... Чувам нещо, но не знам дали от него. Хайде бе! Уху! Най-после! Хора, успяхме. Май ще минем алко и ще се побъркаме. Но... Тук това ще следва с това. О, ес! Добре, хора, това беше от мене. Аз бях Darkmaster BG. Пишете в коментарите дали ви е харесало, дайте палец нагоре, оставете един коментар, абонирайте се за моя канал и...